перфектният козунак с лимонада и крем от чамфастък. Или пък ако искате дубайски козунак. Направо се топи. Козунака е върха. Това между другото е перфектната рецепта за козунак, почти без месене. Яката работа. Перфектно за месене на козунаци. Чукваме 2 яйца. Кажи 2. Дали. Дай го вътре. Това. Така. Така. Мими. След всяка съставка разбърквам. Слагаме захарта и една супена лъжица подсладител. Настъргваме лимонова кора. Слагаме 2 супени лъжици олио. Слагаме го вътре киселото мляко. И лимонадата. Слагай. Ето този брутален винтидж миксер на Ariete е перфектен за месене на козунаци. Може да вземете от ariete.bg с промокод ALEX10 за 10% отстъпка. Слагаме маята в 400 грама брашно. Ей! Сменяме баркалката. Тестото е много хубаво и меко. Миксера го е умесил доста добре. Нацапа ли се? Да! Е, това брашно ползвам. Това е най-хубавото брашно, което аз лично съм виждала и ползвала. Сега слагаме масло. Да. Аз не мога да меса, затова Мария върши тази работа. А Вики гледа. Ето това тук е глутен. Тестото е готово. Разтиваме и така с ръце, не с точилка. Разделяме още преди това на 3 части. Преди да втаса, защото после разваляме конците. И след около 15 минути трябва леко да се издули. От голямата бака взимаме крем от чамфастък и разнасяме. И така навиваме. И така. И сега ще направим една плитка. И оставяме малко да втаса. Намазваме си яйце, поръсваме с мокра захар и във формата на 150 градуса. Ако искате такъв кознак за Велик ден, задължително си запазете рецептата и си взимайте миксера от Ariete.